Абе хора, сега се сетих, че никога не сме ходили при таванското паяче на Гранушка и сега най-накрая ще отидем да го посетим и него. Евентуално аз съм се екипирала, ако нещата излезат извън контрол и то се окаже зло като всички останали тук. Но сега ще разберем. Макс, писи, излезе с деве. Вижте го колко е сладко. Не знам мъж или жена и ще го кръстя Гинка. Оле, вижте го. Хас ме да ке кара! Вие видяхте ли го той? Ама изобщо не е хубаво. Току-що доказах, че всички в тази къща са прокалнаци. Ето го и на баба Лабубото. Ля-бобо! Ля-бо-ля-бо-ля-бобо! Еми, за 4 лева от тему толкова. Поне се е опитала да влезе в тренда. Но сега аз ще ви го открадна. Или така или иначе коша стои празен. A few moments later. Ти пък веднага ма на бара. Хубаво на, взимай си го. Вземи ревни.